Така на практика ние ограничаваме до максимална степен чуждото вмешателство във вътрешните ни работи, което бившият президент Радев защитава. Аз наистина съм потресен от това, което прочетох днес. Все съм очаквал, но не съм очаквал един бивш български генерал, макар че той акцентира на това, че е натовски генерал, не български генерал, ще защитава гласуването в Турция. Повярвайте ми, някой, ако ми го беше казал вчера вечерта, нямаше да повярвам. Наистина съм изключително възмутен. Защото това поставя много въпроси. Бившият президент говори за това как било нарушено правото на българите да гласуват, на неговите сънародници да гласуват и че по този начин статуквото било ограничавало тези сънародници. Първо, нека да не забравяме, че до онзи ден буквално той беше част от статуквото, защото като президент той беше 9 години начало на държавата. Как наричаме един държавен глава, ако не част от статуквото? На второ място, нека да не забравяме, че абсолютно никъде по света няма ограничения за българите. Никъде. Не случайно ние заложихме това ограничение от 20 секции и извън посолството и консулските служби. Между другото, тук в момента да кажа, че всъщност... Ама той ви обвинява, че ограничавате демократичните права. Не е вярно, защото тази практика беше преди 4 години премахната и тя съществуваше 4 години по-рано. Казва, че това е поредна стъпка в ограничаването. От 2017 до 2021 година подобно ограничение имаше и нямаше абсолютно никакъв проблем. Тогава нямаше ограничение на демократичните права. Между другото, ще ви припомня, че тогава българският президент се казваше Румен Радев. Между 2017 и 2021 година българският президент, точно така, не е казал и една дума срещу ограничението за гласуване в чужбина. Тогава секциите бяха ограничени на 30. Или на 30, или на 35. Така. И изведнъж, когато президентът вече не е президент и става партиен лидер, изведнъж се загрижва много за гласуването в Турция. Ако този човек иска за него да гласуват българи, а не хора, които гласуват под строй не за име на партия дори, а за номер, защото те не могат да четат и не могат да пишат на български, те не могат и да говорят на български, този човек трябва да си преосмисли позицията и трябва да се извини на българския народ за своята позиция. Защото еничарския корпус, който ние гледахме вчера в парламента, ППДБ, Величие, за съжаление меч, които защитаваха позициите на двете турски партии, на ДПС, АПС, по-активно, отколкото самите ДПСари, изведнъж виждаме към този еничарски корпус прикрепени бившия президент. За мен това е абсолютно недопустимо.